Тази медитативна практика ще ви подкрепи в това да отворите място в себе си и в живота си за обновление. Като се свържете с енергията на пролета, символизираща събуждането на вътрешния ни потенциал за обновление и за растеж. Седнете удобно с изправен гръб и затворете очи. Насочете вниманието си към своето тяло. Започнете от краката си и плавно преминете нагоре, като наблюдавате всяка част от тялото си, как се чувства, какви усещания има там. Почувствайте как всички части в тялото ви са свързани и заедно съставляват единно и балансирано цяло. Благодарете на своето тяло за всичко, което прави за вас, за всяка клетка, която работи в сътрудничество. Направете го по свой начин. С думи, които чувствате, че искате да кажете на тялото си. Сега започнете да дишате бавно и дълбоко. Вдишвайте през носа, след това издишайте бавно през устата. Представете си, че се намирате сред природата на едно красиво място. Вие стоите под едно голямо и красиво дърво. Почувствайте стабилността и силата на земята, която ви поддържа. Усетете лъчите на пролетното слънце, как галят кожата ви и ви зареждат с енергия. Забележете как всяко издишване позволява да се разтвори всяко напрежение във вас и внася все повече усещане за спокойствие. Забележете как всяко вдишване ви обновява и изпълва с нови живителни сокове, а сърцето ви се отваря за нови възможности и радост. Почувствайте какво искам да създам или променя точно в този период от живота си. Какви нови хоризонти виждам пред себе си? Къде иска да ме води моето сърце? За какво разгръщане и промяна съм готова? Усетете също така какви конкретни стъпки мога да направя днес, през следващата седмица, в рамките на следващия месец. Нека отговорите да идват естествено, без натиск или конкретни очаквания. Просто усещате и слушате.
Сега поемете много бавно и дълбоко дъх. Издишайте бавно и дълбоко. Раздвижете много плавно всяка една част от тялото си. След което плавно отворете очи, усещайки себе си по-стабилни, обновени и заредени.